че то се Иван, колко души е поръчана стаята? Дето мероприятие, не знам какво, не знам, що е така нататък. И идват тук, че двама пусна и още трима души идват и Не, само един. Ама ще сте толкова враждебно настроен? Добре. Добре. Къде ще спят там? Не го пускаш до стаята. Чакай, нека той да стъква. Звъни ми викаш, аз съм си легнал и ти ми знаеш, Цветелина, аз слез малко долу. Някакво отношение няма ли правиш? Идваме, викаш, за малко си загубите стаята. Аз такъв като тебе не съм срещал, честно ти казвам. Ма как може Време не се карайте, просто кажете става или не става да се остане момчето и да почивам такова. тук при вас. Не мога ли по него турно? Извинете, слезте долу. Цветелина, аз да не съм ти внук. Извинете, уважение към годините, ама мога ми говорите нормално. Ето, извинявам се и аз, уважавам като няма ви. Ще ли след... Ако сте дядо ми, добре? Я се разберете сега за колко души. Така. Двама души сте казали, да са буди ги колежката. Моля, ние като дойдохме ви казахме за 3 души и вие записахте. Когато ще грешката си Защото ми не са за има души. 40. Като дойдохме ви казахме, че имаме резервирана стая за 3 души. Аз не съм чул 3 души. Извинявам се. Може би имате проблем. Имаме резервирана стая и аз даже питах, Рима питах, вие ли сте дата и паспорта, личната карта Цветелин, пък Иван. Казвате, той не е ангажирал стаята. Добре, няма проблем. Сега да се приема, че не съм аз, защото аз съм направил резервацията. Няма проблем за това, окей? Да, Като чуме спора, Аз се вие са дори жената каза, двама души. Аз какво съм виновен сега? Как това? коя жена? Виж, те са боли да я питам. За колко души е резервацията, каза жената, за двама души. Може да си каже какво си иска, ние дойдохме тук на знам, входа защото ви той ти казахме. се Той и вие може да скажете какво си искате, но това е вашата логика, аз така мога да отговоря. Ама господин, ние ви казахме за 3 души. Аз като съм си вземал. Смисъл, ние тримата планирахме да спим тук. Никой не ви е излагал, че ще спим двама. Аз отгледам знам едното, че колко души смятате да спите. Ние ви казахме. Аз си гледам резервацията, на нея пише двама души. Идвате двама, прави впечатление, прави името, че е различно. Давате му обяснение. Не сте първите, които други да им ангажират стая, така че Да, не това е помага. нормално. Къде момчето да идва аз, значи там няма спор. Добре, сега в 2 часа да търсим друг хотел или какъв филм, аз не мога да разбера. За трети човек няма къде да спи. Това е проблем. Как ще няма къде да спи? Къде да спи? При вас, на вашето с вас заедно. Да. Ние спим с него на ремонт. Аз не мога да направя такова нещо сега. Понякъде другаде правят такива компромиси, аз с полицията работа не искам да съм. Каква полиция? Тя е за двама души, вие сте там добре. И каква полиция? Изчерпа. Вие спите на едно легло, каква полиция? Добре, не си взема нещата, не си взема. Да, нещата това е различно. Но това е супер неадекватно. Как може, след като сме ви платили, казали сме 2 пъти, че за 3 резервацията. Какво си ми плати? Плащате ми 80 лева, това вземе 40 лева за двама души. Стаята е за двама души 40 лева. Не знам. Къде е тук? Пише. Ама то Да, не вземеш касовото повече. тук пишеме, ние сме резервирали за 3 души, ние Аз вече... отдел знам, ако колко ще резервирали от това. Ма ние като влезнахме, казахме, имаме Да, ние резервация. наистина Аз точно не съм чул. Ама това, че е проблема, бе? Вие май верно сте малко неадекватни. Проблема е, че аз имам заявка за двама души и идвате двама. А кой е първо заявка? Какво? Ти нали си казал 3? Да. Ими за 3, цял ден го милите и нищо, цял ден се обажда. Грешката ми сте се разбрали и аз се взема накрая до Ма мен. А ти се говори с някаква жена, Ама така ли? какъв е проблема да се качим Те са ние утре десни. сутринта Те са тръгваме? десни. Какъв е проблема? Проблема е, че трети човек няма къде да спи там в стаята. Как да няма те двамата спът на едно легло? Едното е свободно. Въпросът е да... Да, то е
стая в 2 часа вечерта, след като сме ви платили и сме казали, че за 3 души резервацията И сигурно... сте ми платили за двама. С 5 часа платихме ли стаята за трима? Платили сте за двама души стая. И сега какво ще се циганима за колко пари става? Циганиме се. Еми добре, преместете ни в стая за 3 тогава. Нямам други стаи свободни. Ма тогава защо приемате резервации за 3, като нямате свободни стаи? Вие за това сте ни Защо? наблюдали. Айде да не спорим. Ма ние не спориме. Айде да не спорим. Няма проблем, вижте какво, слушайте малко. Отидете на спети са горе, аз ще взема вака при нас, колко се разбираш. Утре сутринта ще дойдеш да вземем. Аз казвам, че ще си тръгнем от хората, не омразаме такива Не, тук комунистически лапи. дето отношението идваме тук и супер враждебно настроени. По значи не може да спиме 3 човека в една стая. То така или иначе вашето едното легло е свободно. Да. Ако искате още пари, кажете, смисъл, очевидно това ви е проблема. Не знам какъв ви е. Виждам, че друг проблем няма. Това ли е? Колко пари трябва да се доплатят, за да може момчето да спи на другото легло? За да не трябва вече да си търси къде да спи. Ето нещо е 20 лева. Колко? 20. И значи колко? Значи стаята излиза една двойна стая 80 лева. Така е. Тя по-спокойно. Аз съм спокойна. Ето има още 20 лева и ще го отворя вътре стаята и да спи там. Това е вътре стая, нали нямаше свободни стаи. Като се включим горе, ще кажеш, ще чуеш. Стая. Да, вратата не е в стаята и ние реално си плащаме за стая за 3, вие заключвате вратата, за да може да искате още пари на хората. Стаята е апартамент, противовече. Отварям вътрешната стая, вътре има още две. Обаче ние заредено. Това е. Това представлява, тук всичко е толкова заредено. Заебати мизерията, заебати парите. Ами, то Ще му отворим врата.